Видението. При мен идва човек и пита: какво е видението? Каква е голямата идея? Отварям уста и оставям думата да изкажат. Видението ли? Видението Исус. Опасно, маниакално, неоспоримо Исус. Видението е армия от млади хора. Ти виждаш сухи кости. Аз виждам армия. Те са свободни от материализъм. Те се присмиват на малките затвори, наречени от 9 до 5 часа. Те могат да ядат блажно в понеделник, а във вторник да са в пост. Няма да ми направи впечатление. Те знаят какво означава матрицата. И как е била завладена България от конската опашка на Аспарух. Те са подвижни като вятъра. Граждани са на мултивселената. Не им трябва интернет, но работят чрез Skype или Facebook. А хората не се чудят на това, че са страници от този свят. Тук онлайн. Но те са свободни.